Добре, продължаваме с следващия епизод. Нали намря? Не. Чакай, че трябва да отида до някакъв Това е бижатериен. пети епизод на Дракенсанг. Ще ходим малко... Да ходя ли в Кингсхил малко? Ако отидеш в Кингсхил, Нищо няма да се провали. Вижте гаргите само. Как ги гледат. Страницата ни във Facebook се казва Damage Players Gamers BG и BG, разбира се, с малки, защото не ни даде с главни. Добре, някаква се казва Тониоша с мощния чук. Ай, някаква дребна. Да видим чата. Тук ни е групата. Тук си пишем. Ето. Каните приятели и си пишете, ако не можете да си чуете. Писах им. Не сме убили един бос. И ми утре може би ще направим по-добро. Утре ще правим още клипове. Аз чакам тях в двамата. Между другото, къде сте? Ами, дай ми още един такъв аметист и ще си направя мечо напълно много яко. Добре, и аз искам да си поправя тук. Чакай, вече съм там. Чакай, още не. Може. Може би, отивай си. Еврика. Сега ще видите Кингсхил отново. Пълна лудница. Ще паузваш ли слипо? Кое? Слипо. Нещо, че започва с П. Напиши, направи го. П. Ага. Започва с П. Ага. Направи. Да, всичко е добре. Направи го. Не те разбрах кое е за това. Направи само. Ма кое е, човек? После. Пак не те разбрах, но после ще ти кажа. Кой ми се да... Така. Правихме тук нещата. Ще ти пише по чата на играта. Според мен това е... Погледни си чата. Добре. Първо си го направи на груповия чат. Да, знам. И отново сме тук. И клавиатурата на полугошка се чува. Да. Бъгна му. Всичко и много му се спи. Но все пак го търпи. Да кажа нещо, заспах 2 пъти. Какво? Заспах 2 пъти. Аз съм разсънен. Ето вижте, тук имаме 25% отстъпка. Моля, не препоръчвам това да се купува. Този е извратен.
Добре, да влизам ли в портала? И сега става черно-бяло. 70-те години. М. Аз съм вътре, не знам, някой влезна. На 100% е Мацури. Да, ние с него тръгваме. Що спираш, Мацури? Пиша в чата ни. Намерих някакъв българин. Съжалявам хора, които и за публика, тези, които гледат този видеоклип. Искам да кажа бъбо YouTube, бъбо хора, бъбо на всички, които гледат това. Аз лягам, защото едва настоя. Добре, много се извиняваме за това. Радио. Чао! Чао, мистер Лошка. Чао. Било хора. До утре, т.е. до днес след няколко часа. И чао. Айде, оставим се обратно. Добре, сега сме само ние с Мацури. Първият клип, между другото, първият клип, който се направи на Дракин Санг или на някаква друга игра, който се после в някаква такова, може би ще бъде с музика. Не питайте защо, нещо не се слушам. Малко хелп тука. Аз съм от другата страна, аз се бъдам. Добре. Че Добре. двама ме нападат. И Аз да. умирам. Опа, единия го хвана. Уби го единия. На един удар. Опа, и другия на един удар. Аз го замаях. Ти го довърши. И почти свършваме този клип, който е пети. Така си мисля. Точно тъй. Това ще е Следващите пети. 5 клипа ще се отменят. Да, и ще са днес. Не днес. Днес, защото е 12:30, а това е утре. След 12 часа е утре. Да бе. Точно. Добре, Кажи. Резачка. О, не, резача! Къде си, Мацури? Ема. Добре, защо пускам картата вместо двойката? Убиват ме. Чао. Убиха ме. И клипът така ще свърши. Доскоро. Довиждане всички, които ти гледахте, и довиждане геймърчета. Ние бяхме Damage Players Gamers BG. Абонирайте се за нас и дайте положителен вод за нашия канал. Адиос. До скоро. Виждане, приятели. Чао, чао.